Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Стефани, нов влогър. Всяка седмица в този канал ще се качват клипчета на най-различни теми, които могат да бъдат избирани и от вас. Това клипче ще е бързо. Ако ви е харесал този клип, можете да коментирате. Ако не ви е харесал, моля ви се пак коментирайте, за да знам харесва ли ви или не. Приемам всякакви коментари и критики и похвални. Ако ви е харесал, можете да натиснете бутона лайк, харесай и бутона subscribe или абонирай. Надявам се да го натиснете, защото ако това клипче не ви е харесал, гарантирам ви, че при другите клипчета, следващите, които ще правя, ще има много повече забава, ще бъде много по-забавно и по-интересно. Можете да ми пишете налично, някакви предизвикателства да направя пред камерата. Това също е идея за видео, така че не се срамувайте, коментирайте отдолу. Очаквам вашите коментари, моля ви се. И това не за сега. Само забравих да кажа, че всъщност не казах. Всяка седмица ще качвам клип, събота или неделя, за да се уточня. Това не за сега, до следващата седмица. И надявам се някой да е дал идея за видео.